Искаш ли да можеш да свалиш всяка жена, която си пожелаеш? Правим един ускорен курс, на който се изучават специалните техники на Дон Жуан. Може да програмираш съзнанието на жената само е така, с думички. И тя може да прави всичко, което пожелаеш. Хващаш ли всичко, което пожелаеш? Не си прави илюзии. Нямаш никакъв шанс. Че на мен какво ми е? Някога изобщо заговарял ли си жена? Не, аз имам толкова неща за вършене. Само за седмица вие ще може да удвоите. А защо не да утроите резултатите, които имате до момента? Къде попаднах? Знаех си, че не трябваше да се забърквам в това. Пичове, тия ще ни ебат. Нашето братство се нарича Ордена на Дон Жуан. Баслове, че мога да те накарам да се влюбиш, когато си пожелая на тая маса. Интересно. Давай ти си. Женския бой. Наистина ли са се сбили? Да, бе, лудница, хвърчат дрехи, коси, даже 3 цици. Ако не бях гей... Ама съм гей. Извинявайте, искате ли да ви направя един тест? А искаш ли да ме оставиш на мира и да се разкараш? Давай следващата, тук се издъни. А целувка за лека нощ? Тай ме целува. Браво. Не карай жените да те гонят. Това ми се лепиш като катетър. Ние пак кои сме? Ние сме готините пичове. Ние сме пълните лузери, брато. Ай, брато, къде спомняте? Ами не е панета. Патка. Ще удариш ли на патка? Не, мерси. Искаш ли малко да се поцелувам? Малко. Малко, ако и кажеш много, ще се стресира. Ако не бях гей, до сега съм те свалил. Какво беше това? Нищо? Нищо ли? Това беше сексуален тормоз. После я питаш дали иска да правите секс. Надявам се ти да си запазил това, което харесвах в теб. Кое? Беше истински. Там това ли? Малко ли? Малко е. Курсът започва съвсем скоро.